интересно, в света, който ви е до болка познат, света на музиката в България. Да, я да видим. Вижте сега, Деян и Кебаната. Задникът ми пее по-добре от Софи. Деян и Кебаната. Това наистина ли го е казал? Да, и вижте какво пише в тази изумителна статия, толкова достоверна и публикувана в интернет сайта Клюки.бг. Бащата на песента за дарта, къде си почесвал ташака. Не слагаме червена точка, защото така пише в тази публикация. Осведоми нацията със своето компетентно мнение. Тая е певица колкото задника ми. Затова сме циганска държава пред Европа, казва Деян и Кебаната. Какво ми се правят на велики с големите си силиконови непеещи цици? Совка вряка и крещи, няма никакъв глас. Вижте, това казва Деян и Кебаната. Но това според мен не го е казал, това е измислица. Не, това го е казал наистина този човек, защото за съжаление в това, което е наглед смешно звучащо като информация, защото е пълна простотия, защото този човек явно говори с този език, се прокрадват две основни неща. Първо, расизъм. И второ, някаква комплексарщина на тема музика по уста конфликт поп-фолк-поп, която не е ясна. Аз искам само един съвет да дам на Деян и Кебаната. Той изпя култовото... Що ме гледаш мен? Аз Деян и Кебаната ли съм? Господин Икебана! На къде ме гледам? Където свети, нали? Където свети камера. Господин Икебана! Един съвет от мен, най-приятелски, без никаква враждебност. И без това да е някаква специална защита да ме гледаш мен, на нашата приятелка Софи. Господин Икебана, продължавайте пръчки да сбирате и там си ги звирайте, с което пеете, за да мога да разпалите огъня на вашия талант. Браво! И ако Деян и Кебаната е направил това изказване, което жълтите издания са публикували масово в интернет, то вижте колко по-интересно е с по-сериозните автори.